Ако четката за зъби не ти влиза в устата, значи си взел четката за туалетна. Казвам се Тони Алберт от Република Конго. Живея в България от 6 години и се занимавам с транспортна дейност. В България ми харесват зелените планини и щеше да ми харесва още повече, ако нямаше толкова пликчета по всички паркове. Какво става? Да тръгваме. Хер Аугенталер иска да отиде на лов за елени. Чакай сега. Тук по заявка пише, че днес имаме лов на зайци. Ами да, той наистина имаше намерение да отиде на лов за зайци, обаче днеска на закуска си щупи очилата. Ето, хубаво, ама ще трябва да си доплатиш, защото то за зайци едно, за елени друго. Сещаш се, не, ще трябва да му кажеш. Бецален. Като няма цайс, няма зайци. Да. Хайде да тръгваме, че ще сме. Уважаеми пътници, добре дошли на борда на самолет Airbus A320, изпълняващ редовен полет от Москва за Атина с междинно кацане в София. Моля, да ви се преместите. Господин, моля ви си на човек, който чака да се настани на вашето място. Какво става? Какъв е проблем? Ами, дамата пътува за София, билета я за економична класа, тя се е настанила в бизнес и ми отказва да я премести. Да, ще се Заповядайте, господине. Какво е каза? Казах и, че бизнес класата не каца в София, а лети директно за Атина. Уважаеми пътници, моля да изключите мобилните си телефони и всички други електронни устройства. Скъпи! Какво? Нали утре имам рожден ден? Е? Ходих до фризьорския салон да ми направят прическа. Ама затворено ли беше? Чакай, бе, какво ще имаш време утре преди да дойдат гостите? Къде е тръгнала? Нали е затворено? Ало? Да. Ние сега приключих работа, да. И какво ще правя? Обичайните неща. Прибирам се и ще сготвя, и ще изпера и лягам. Не бе, къде ще ходя? Аз съм направо скапана. На нищо не приличам. Добре. Чакай, ти кога ще си дойдеш? Окей. Други ден. Добре, ще чакам. Чао.
Какво ме гледате, бе? Нищо не разкрасява жената така, както временното отсъствие на мъжа и... Айде, ще ви вода на бар. Българските жени. А, дойдохме си на думата. Те са най-красивите в Европа. И дано жена ми не ме слуша. Уважаеми пътници, добре дошли на борда на самолет Airbus A320, изпълняващ редовен полет до София. Моля да заемете местата си и да проследите внимателно инструкциите за безопасност, които ще проведе нашата главна стюардеса. Уважаеми пътници, самолетът, с който ще летим, разполага с 8 аварийни изхода. 2 отпред, 4 в средната част и два в опашната секция на самолета. Моля, уверете се, че ръчният ви багаж е поставен в специалните отделения, които се намират точно над главите ви. Уважаеми пътници, бих искал да поясня, че ръчният багаж може да се постави и под седалката пред вас. Настоятелно моля, ръчният багаж се слага само и единствено в багажните отделения над главите ви. Моля, поднете чантите си от пода. Както ясно казах, ръчният багаж може да се постави и под седалката пред вас. Няма нужда излишно да се отварят и затварят капаците на отделението и въобще няма строги правила по този въпрос. Така че... То правила има, ама няма кой да ги спазва. Нито по време на полет, нито след полет, нито в личния живот. Уважаеми пътници, ръчният багаж се слага само в багажните отделения над главите ви и се слага веднага. И не може да ми говорят за правила хора, които без никакво правило си тикат оная работа наляво и надясно. А за това, че пилота спи с членове на екипажа, пак ли няма правила, а? Качвайте багажа, моля. Уважаеми пътници, моля да не обръщате внимание на некомпетентните инструкции на истеричната част от екипажа и да поставите ръчния си багаж там, където е по-удобно, т.е. под седалките пред вас. А на който не му изнася да слиза от самолета ми, докато още не съм излетял, че да не се налага после да го свалям в движение. Но кога ще сваляш ти, бе, мръсник? Чао да сваля! Абе, я си сваляй! Е, тия тука, младите будали, дето още не ти знаят номерата. Уважаеми пътници, моля да ни обръщате внимание на объркващите указания на други хора от екипажа. Особено ако са женени. Какво се пулиш, ма? Това ме гледаш като превозал, яре. Все едно не знаеш, че е женен. И ти вина под ножа, айде, айде. И ще я си блявам и вземи свърши някаква работа. Чули? Кажи им на тия къде си навръд скапания багаж. Това, че се съ***ла веднъж с него, не означава, че аз ще бачкам, а тя ще стои тук като принцеса, дрисла такава. Уважаеми пътници, оставете си спокойно багажа долу. И за ваши сведения, останалите членове на екипажа нямат нищо общо с личните драми на отделни индивиди. Имам предвид някои откачени стари моми, чиято песен е отдавна изпята. Чия песен е изпята, бе? Мръсник такъв! Чия песен е изпята? Нали знам как дигаш самолета, ама не знам аз чия песен е по-изпята. Уважаеми пътници, моментално сложете ръчния си багаж в багажните отделения над главите си. Че да не взема да запея друга песен. Остави багажа, не го пипай, остави го долу. А останалите от екипажа просто да замълчат. Охо, ще мълча, ще мълча. Ама до вечера, след като разкажа всичко на женати, да видим тогава кой ще остане без глас. И не само без глас ще останеш, ами и без оная работа ще останеш. Ти кого заплашваш, ма? Ти кого заплашваш? Това да ми ти е турски сериал, щава да кажа на жена ми. Като искаш, ти ни кажи на арменския поп. Няма да ми говориш така. Не си си вкъщи. Мръсник, доле да лъжи. Помах. Изволим вас. Може каже нас, къде сложим багаж? Горе, долу? Някой още... Да не е разбрал. Къде да си сложи... Багажа? Айде сега да ги накараме, бе.
Така, и сега. Най-важното, което трябва да запомнят, е следното. Как бягаме, ако ни срещне мечка? Когато срещне мечка, правим следното. Хоп, хоп, хоп. Хоп, хоп, хоп. После, крачка вдясно, крачка назад, обръщаме се и бягаме. Превежда. Запомниха ли? Ами, господин инструктор, защо така първо крачка вдясно и след това бягаш назад? Е, как защо, бе? За да не си стъпат собствените говна. Изпресваш ги, крачка вдясно да се освободиш от тях, обръщаш се назад една крачка и тогава бягаш. Елементарно. После, нали, краката ще ти е в лайна. Обяснявай там, обяснявай. Добре дошли в България. Или както казваме при нас, Quiz Look and Body. Аз съм Карлос Агуеро и съм от Перу и живея в България вече много време. Има много хубави правила в България, но ще стане по-добре, ако започнем да ги спасваме. Слушайте внимателно. Първото нещо, което трябва да направите, когато видите мечка с тръвница, е да си съблечете всички дрехи. Ма всички дрехи, включително и гащите и обувките. Оставате си дюбидюс голи. После правите онова там с бягането и така се спасявате. Ясно ли? Айде. Това някаква техника за безопасност ли? Мечките с тръвници не нападат голи хора, така ли? Как да не нападат голи хора? Нападат ги. Само че ако мечка с тръвница изяде човека с дрехите, получава запек. Разбираш ли? И после ние хора там на оная Бриджит Бардо идват, карат със сърдеца, разбираш ли? Но това не го привеждаме, okay. Не? Да. Айде, come on! Ало. Ало. Да, моля. Аз съм... Може ли Марчето... Какво? Такова... Може ли... Марчето? Марчето не си е вкъщи. Бе, аз знам, че не си е вкъщи, бе. При мен е. Аз не питам къде е. Питам аз, може ли Марчето... Заповядайте до патрулката. Какъв е проблема, господин полицай? Проблемът е, че карате с непозволена скорост. Това е абсурд. Аз съм стриктен шофьор. Е, стриктен, ама радара ви засече. Да знаете, че този радар е от ново поколение и прави снимки по време на нарушението. Ето, вижте. Ужас! Кошмар! Леле, това е невъзможно просто! Моля ви се, няма, не е толкова страшно. Значи, сега ще напишем едно акче и следващия път ще внимавате. Ма не, това е недопустимо просто. Това е пълен абсурд, господин полицай. Как може такова нещо? Добре, спокойно, няма да пишем акт. Ще ви пусна да карате така. Не, изключено е. Не. Моля? Разбирате ли, че не мога да продължа така? Защо? Ми не виждате ли как изглеждам ужасно на тази снимка? Не разбрах. Разбирате ли, господин полицай, ако някой ме види как изглеждам на тази снимка, направо ще се самоубия. Чаквайте се. Самоубият. Господин полицай, моля ви, нека се върне и да мина още веднъж.
Ама, то не може така. Моля ви за господин полицай, моля ви. Само малко ще се поуправа, ще се върна и даже ще мина с още по-бърза скорост. Моля ви, само искам да изтриете тази снимка, да изгорите или да я разкарате. Не знам какво ще направите, ама я махнете. Моля ви, моля ви. Добре, добре, айде. Иди там се оправете, пък аз ще изтрием тук. Мерси много. Ей, сега само да сложа малко червилце и ей сега ще мина. Добре. С бясна скорост ще мина. Ей сега. Колата се кара лесно в България, само трябва да научим известните фрази, които вие го знаете. Да не ги подплашим. Спокойно. Тих съм като мушица. Защото цяла година ги дебна мамичката и мръсна. Ето ги. Ей! Не барай! Не барай, ще те пукна главата! Абе, твоята мама мръсна! Чакай! Стой тука, бе! Стой, бе, твоята кожа! Върни ми старите гуми, бе! Три комплекта гуми ми откаднаха за една година. Върни ми гумите, бе, мръсник! Трябва да мръсна. Ето, ето, чакай. Спокойно, спокойно. Валеренче. Пи. Спокойно. Чакай. Вчера бяхме на лов за прасета. Излезнахме с дружинката. Обикаляхме два. Изчезнали тези прасета, бе? Няма ги, бе! Изчезнали като собственик на фирма с данъчни задължения. Ей така, няма ги! Накрая на мен ми писна и реших да се отделя. Фръцнах се така в храстите и тръгнах в една друга посока. Обикалях един час. Ама в гората е такова страшно, тъмно. Бягат ини сенки. Абе, усещане за... неясно такова усещане за надвиснала опасност, разбираш ли? Абе, все едно минаваш вечер сам през обеля. Ей такова. Аз по принцип не се страхувам. Ама реших да се върна. И тъкмо в този момент хващам в обратната посока и срещу мене... Мечка! Не мечка, а мечище, братче. 4 метра. С такива големи лапи, като воденични камъни. С една пазинала, като гараж за две коли. Дещо има косми, всичко изправено наобратно. Викам си, ей, сега си е майката. И стих, дигам пушката. Бам! Два пъти. Оцели ли? Не разбрах. Щото се скрих в храстите, притаих дъх и взех да дишам през ушите тихо. Ето как съм със сила, като червей в салата и се чуда дали да се крия, дали да бягам. Накрая взех компромисно решение. Викам, ще се покажа от храстите и ще видя къде е мечката. Събрах дещо им целия кураж, подам си главата от храстите и срещу мен е мечката на 20 см от лицето ми. Рар! Изрева нещо нецензурно по мой адрес, аз копнах метър и половина по диагонал. Опа! И се насрах. Храстите ли? Не. Сега. Чакай, ще му разумата. Праси на момица. Прави ми извод. Сейче! Како сейче? Ехо, Коле! Привет! Пристигнахме! Хей, здравей, бе, Коленце! Здравей, как си? Добре дошли! Добре заварила! Това е съпругата ми Стефани. Хелоу! Как да не е хелоу?
Заповядайте. Не си тук ли да сядам? Да. Да, и сега ще донеса, ще поуправя още малко. Да, силно. А как усиче? Тук е нещо много силно мирише. На карамфил? А, на карамфил. Не може да е на карамфил, той трябва да е обехнал този карамфил. Карамфиле! Хачева! Хайде бе, гостите дойдоха! А, идвам, идвам! И сега ще донеса армянче, метици съм направила момент. Да, да. Къде ходиш ти, Коля? Брат Карамфиле, здравей! Ване бе, една година не съм те виждал! Е, моето момчека, ох! Очакай, очите! Чакай, стал. Къде ходите, а? Какво бе са? Ходих по чужбината аз малко. Та булка каква? Моята. Твоята? Откъде е това, момиче? Франция. Добре дошли в България. Bienvenidos a България. Добър ден, сержант Вончев. Какъв е проблема, господин полицай? А. То няма проблем, аз съм се объркал. Извинявайте, че ви спрях. Помислих, че говорите по телефона. Няма проблем. Лек път.